Благодаря Ви, уважаема госпожо Председател. Уважаеми господин Министър, дами и господа народни представители! Действително това е текстът, който някои наричат гвоздея на реформата. Само че моето притеснение е, и искам да го чуете това, господин Министър, преди да се тръгнете, че този гвоздей в един момент може да се превърне в пирон в ковчега на здравното осигуряване. И сега ще се опитам да се аргументирам защо казвам тези не особено лицеприятни, включително и за мен, думи. Аз искам да започна с вашия разказ за това, че статуквото в момента не удовлетворява когото и да е било. Разказа, господин министър, разказа за това, че сегашната ситуация не удовлетворява когото и да е било, че Здравната каса не плаща, или по-скоро, както е записано в закона, заплаща всички услуги, разбира се, че е неубедителен. Но преразказа, който вие искате да ни представите, че от тук нататък в изпълнението на здравни цели ще има гаранции за това, че това, което влиза в основния пакет, ще бъде на 100% платено, е още по-неубедителен. Защото, първо, празен чек. Няма е наредбата, с която да бъдат дефинирани онези заболявания, нищо, че са ясни, на този етап ги няма. Няма ги цените. Каква е според вас причината сега в рамките на основния пакет да не се дефинират приоритетите на базата на изпълнението на здравните цели и тези клинични пътеки да не бъдат нормално финансирани? Има ли някаква причина? Единствената причина е политическа воля. Ако имате такава политическа воля, казвате в основния пакет приоритет са заболяванията, от които страдат, както казахте ви, български граждани, финансирате тези клинични пътеки на 100% и въпросът приключва. Защо искате вие в момента да чуете български граждани дали са доволни от сегашната ситуация и в същия момент не искате да чуете от това, което предлагате в момента? Не съм защитавал и никога не съм го правил, за разлика от вас. Моля, вие бяхте човека в пряк диалог помежду. Благодаря, госпожо председател. Господин министър, вие бяхте човека, който твърдеше, че Националната здравноосигурителна каса трябва да бъде закрита и трябва да има в Националния осигурителен институт базов пакет с надграждащи пакети. Вие имате правото на еволюция в мисленето, а ние нямаме. Така ли да разбирам нещата? Тоест, ви признавате това, което казах преди малко. Господин министър, аз искам да ви кажа нещо, което е изключително важно. За да може да функционира нормално, която да е осигурителна система, за да може тя да отговори на обществените очаквания, трябва да има доверие в нея, първо, и второ, трябва да има солидарност. Защото с този проект вие разбивате солидарността. И Негово Величество, или как се казва там, канцлера преди години, Ото фон Бисмарк, ако чуй какво правите в момента, ще се обърне сигурно в гроба. Бъдете убеден в това. Защото без солидарност няма осигурителен модел. Солидарността по този начин се разбива. Вие твърдите, че трябва да се плаща единствено и само за социално значимите заболявания. При положение, че има един финансиращ орган, при положение, че няма реална конкуренция между лечебните заведения, при положение, че всички плащат една и съща осигурителна вноска, откъде на къде едни ще получат 100% безплатна помощ, както вие наричате, а останалите ще бъдат принудени да се осигуряват допълнително в здравни фондове, да плащат кеш, регламентирано или не. Откъде се появява тази разлика? Здравното осигуряване важи ли, осигурителният модел важи ли и за двата пакета? Или важи единствено и само за базовия пакет? Ето това са отговорите, които нямат въпрос. И затова нашата парламентарна група няма да подкрепим този текст. Не затова, защото сме против реформа и против промени в системата. Ние от Движението за права и свободи сме предлагали най-радикалните варианти за промяна на системата. Не сме срещали подкрепа. Получили сме си вота на избирателите на базата на това, което сме направили и което не сме направили. Моля ви от тук нататъка да не употребяват изрази от рода на подкрепите статуквото. Били сте съгласни, не сте били съгласни. Реплики към господина Дем.